още по-напред. Още, ама тук хем съм в движение, хем не виждам. Какво снимам? Тая пеперуда. Не знам, нищо не видях. Ето тук има още цели градинки от такива цветенца. Благодаря, пише. Грандиозна скала. Проходна. Няма да ти дам телефон. Да. Има икона там долу. Тук ще има прилепи. Може би. Да, тук ще има прилепи. Чух някакви крила. По това време не знам. Чух някакви крила. Виж, там горе има за въже. Да. Не съм се изкачвала. Я виж всичките тия дупки тук. Точно, точно. Защото е Варовикова скалата. Тоя свод е точно над мене. Колко е? А звука как кънти? Как се отразява в тия куполи? Какво нещо? Това трябва да се види на живо. Много е трудно така през такъв обектив да се хване. Грандиозно. Ето го, това е. Това колко да е високо? Може би 50 метра и повече. Ето ги там очите. Да, прилепи се, чувам ги. Но не ги виждам. Някъде е кацнал. Вероятно отзад в дупките. Не мога да го увелича толкова. Ето, тук е някъде. В пукнатините е някъде. Не, но там тук има едно където. Ама не, това прилича на... Това са сивото горе. Това са карабини за спускане с въже. Не, това сивото е тук. Дупката. Не дупка, я чакай, аз имам... Аз го увеличавам, аз не го виждам. Зум да видя. И аз имам зум, няма, те са по пукнатините вътре. Точно в пукнатините са. Няма как да го видим. Да се ориентирам с този зум. Стой да видя. Не, аз отивам, ето ги очите. Ето ги там са очите. Не, това не е. В пукнатината е. Аз не виждам тази пукнатина. Ами точно е тази тук. Чакай. Понеже очите на Бога има икона. Има иконата.
Ето, почти стигнахме. Само да не се спъна тук. Има пътеката е камениста. Ти внимавай, бабе. Не ходи така по камъните, върви си по пътеката, че е равно. Ето го едното око. Ето го едното, че ги снимам и Не знам. Виждат се. Ето ги. Това са очите на Бог. Ето ги горе. Дигни си главата горе. Ето ги. Двете дупки. Чакай да не се спъна някъде. Е там, като застана под тях, ще ги снимам. И оттатъка има изход. И тук горе мога да се качиш. И от тях можеш да се спуснеш с въже надолу. И ако бяхме взели дрона... как не се сетихме за този дрон, бе. Аз въобще не предполагах, че ще стигнем до тук. Аз ще се кача горе обаче. Ами, не знам къде е това горе. Ама виж какъв е сипа и тук е хлъзгаво и ние не сме с подходящи обувки. На слизане ще подхлъзнем да... Сега се изкачих на едно високо място. Оттам някъде има изход. Ето там в тази посока. Насам е само дупка. И аз съм ето тук. На тая издатина, която е доста високо. Ето го дребния там. Също мен е иконата. А това е сипия, по който се качих. Лесно е да се качиш, но надолу трябва много да се внимава. Сега ще се кача ето тук. Да видя от тук какво мога да погледна. Ето долу има хора. Това е на плоска скала. Опасна работа е. Сега мога и тук да се кача, но не. Защото няма да мога да сляза лесно. А скалата, вижте колко е раздробена. Всеки момент може някой парче, слизайки, да се откърти. И е опасно. Така. Така. И от тук надолу се изси печето. Спирам, за да мога да сляза внимателно. Дай ръка, ела тук. Ела към мене. Дай. Да се, защото аз... Тук застани. Тук на тази скала. Не, там се качи. Искаш ли да слизаме? Да. Стъпни тук. Слез. Спокойно, бавно. Стъпи на камъка като на стълба. Тук на този. На този. Без да скачаш. Кое? Не смехай. Махай. Ела да ходим надолу. Вие бяхте надолу, аз не съм. Как вие ходихте нататък? Ела тук, ела. Самолет съм представил. Това беше самолет. Кой го изпусна? Кой? Сега ще ти го извадим насам. Твой ли е?
Той ще дойде сега. Дръж! Дръж! Той пък не иска. Той отгоре е много впечатляващ. Да. Заповядай. Ела тук, ела. Where did the platform go? Ела. Стой. Стой. То момченцето е девчан, ще върне влиза. Но не разбира. Айде ла надолу. Софи, да ти помагаме ли? Да ти помагаме ли? Ти представяш се така? На камъните се хлъзга. То къде ли не се хлъзга? Внимавай. Ела насам ти. Цела насам. Ето го, планинария. Не го. А, там още един голям. Ходиш на плуване, кога ходи. Ами защото каза, че те е страх. Аз ти казах, че се качвам. Ти да беше казал, че искаш. Виж сега, погледни през моя телефон и погледни, ето като това е, като усмивка, като уста и като лице стои. Да. А това като сфинкс тук. Я, гледайте. Направо не може. Колко метра да е това? 50 ли? Има ли толкова? Ето го изхода. Но трябва да се върнем, защото ние излизаме някъде съвсем отзад. Отзад е красиво. Да, красиво е. Ти спомняш ли си? Леле, внимавай, нали ти, Боже... Спомняш ли си, като ходихме на чудните мостове? Да. Ама защо аз нямам останали снимки? Сигурно не съм била в интернет тогава. То беше отдавна, все пак, де. А с него ли бяхме? Това беше много преди това. 15 години. Дали толкова има тогава? Не, от тук няма да ходим по-нататък. Няма да ходим. Не дай, защото излизаме много далеч. Колите са ни от другата страна. Жестоко. Тук, точно горе, под самия ръб, има сталагмити. Как беха? Или сталактити. Понеже е Варовикова скалата, тук има една просека. Ай там. И това нещо може да се отдели и да падне. Съвсем скоро. Виждаш ли го? Погледни вляво от теб. Ето тук как се... Там. И ето тези тук. Ето това тук. От стичането на водата се образуват. И горе. Това вече е човешка ръка. Не е сигурно. И как да не е? Ето ги, как да са ги подредили.
А това образование на телефона изглежда като меча Муцуна. Курито. Много интересно. Иха! Ле, колко е хубаво това! Чакай да видя. Ама аз... Сядай. То оттам е хубаво, като се снима се вижда. Седни в кака. Еха! Мана е червена си. Беби. И тая скала сигурно съвсем няма да мине много време. Отцепила се всичкото това. Ще се срине надолу. Да. Стоя аз да те снимам. Махай с ръчичка.